И здравейте хора, добре дошли в днешното видео на Brawl Stars. Така, нека да си вземем нещата и да видим какво има този днеска. Добре. Оу. Добре. Това е този скин на скухино яко. Ооо, червения скин! Червения скин! Не! Аз нямам толкова джемове. Аз нямам толкова блинк. О, не, това няма си го купа. Не. Добре. Както знаете, вече имаме 10 престижа. С Бо. Така. Направо ги пускаме. Направо пускаме тропи фиша. Да си вдигнем днес кашели поне на 750. Имаме 15 минути. Защото сега е късно и трябва да си лягам след малко. Имаме 15 минути да сложим късметлийската гривна на динозаври. Дата за 15 минути сега ще ми зареди, нали? Айде, защо никой не иска да играем? Моля! Айде! Добре, зареди се. Така, хора, почваме да играем. Ние играем дуо. Добре. Има още един стар шели. О, не. Тук е само и за шели. Моля съм окей. Добре, хора. Имаме шели с 6 пауър ръпа. Така, о не. И аз имам такова. Така, имаме шели Мортис. Идваме за Мортис. Добре, убихме шели. Майко! Нита. О, не. Хора, аз умрех от мечката. Нашия умре от Кордилиус. Майко, хора, смятайте колко сме слаби. Не смятайте колко съм слаб, хора. О, се вземем чао дропа. Почекайте. Така, добре, нека да почваме да играем. Добре. Сега пак ли няма зареди? О, не, чайте. Да направим соло. Така най-добре. Най-добре да направим соло, хора. Защото първо зарежда по-бързо и е по-лесно. Ето вижте. Почти същите съпанах. Какво да ви кажа? Просто като умрете не може да се живите. Добре, благодаря. Ойде! Хора, убихме го. Цяла игра с един самъча. Цяла игра. Моля. Ой! Майко, хора! Какво оцеляване! Останах, значи първо Кит ми скочи. После му удари един път, след като му свърши това. Удари му един път. И буквално... Чай, малко. И какво? И буквално аз го ударих един път и пуснах супера. Майко, какво му причиних на милото готенце. О, стърча. Има покъсарени, че мога го убия. Много бързо мога го убия. И трябва да го направя. И той е по-бавен от мен.
което е много добре. Ама стърши с кутийка. Пич, там има някой. Не, няма, моля. На мен не се е привидял. Ох, супер. Сега. Те тук почвам да гона някакви. И те ми остават кутийката и аз ги оставям и си взимам кутийката. Супер! О, не. Той има по-дълъг ренч от мен. Ама не би и повече и е по-слаб. То рачо реже риба, не знам за какво ми е точно. Защото аз не знам нали мога играя изобщо с него. Даже не знам как се играе с него. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Моето любимо. Когато ти пусна хайпера и 2 пъти супера. Диснейленд. Аз този Едгар го убих на 2 хита. Чай. Моля! Хора, не, плюс 34 купи на победа. Майко, това ще е толкова бързо, хора. Толкова ще е бързо. Трябва съм много бърз, хора. Искам да се дигнем шерито на поне 700 купи. Трябва да сме мега бързите. Защото имаме много малко време и аз съм с ограничения. И ако ми заключиш телефона, свършва видеото. Знаете. Трябва много бързо. Трябва много състегна да съм много бърз. Искам Шеля да ми е 11-я престиж. Така. Добре, тук видях този. О, не, крол. Искам него. Искам първо него, защото изглежда по-слаб си. Не, че изглежда да си е по-слабичък. Така, но направо тук го стреляме. Така. Добре, убихме още един. Добре. Още малко остана. Още 2. Къде сте? Хей, къде сте? Добре, видях някой. Добре, чили. Баш ти ми трябваш. Охо, вие 2 ли, бе? Така, хора. О, брат! Разкарай ми се от главата! Хора, какво му направих на милички? Къде си? Питам. Те, къде си? Майко, аз го убих на 2 хита. Добре, давайте. Да не се бавим. 620 купи. То ми дава плюс 10. Това са 36 купи на победа. Хора, представете се за какво говорим. Ами тук ще ми е малко по-трудничко да спечелим тази игричка. Защото значи ще го убия и ми бяга на всичкото отгоре. Добре, убихме те. О, не, хора, много съм зле. Не, хора, не, загубих всички уникстри. Не, хора, аз ще ми да съм плюс 26 купи. О, не трябваше му събутам на Леон. Много лошо решение направих. После Рико ми дойде. Благодаря, Спайк. Аз ще дойда пак. Пак ще дойда да си взема тази кутийка. Ти какво си мислиш? Айде, 3 кутийки. Тъмън започнахме. С кил. Супер. О, да. Айде, и 2. Ей. Ти няма да ми избягаш. Обещавам. Аре, по-късно. Ще ти дойда. Или направо сега. То това, като искам си ползвам гаджето, това ми бил те и горните. О, не, това не го знаех. Да, тук това
То милички, какво му направих? Птиците избягаха. Не. Ей. Опа. Хе. Колко ще лита, бе, хора? Много ще лита. Станах. Много. Айде. Опа. Последен Лили. Айде, майко. Айде. Най-лесната победа. Да, почти няколко пъти за малко да умра. Добре, 600... О, добре. Чайте да вземем експито. Така, от 20 минути колко сме минали? Не, бързо. Я да видим. Така. О, остават още 5 минути. Това са още няколко игри. Добре, право би дава цялото XP. Чао, дроп. Аура или не? Леченър ли? О! Утра! Моля! Yes, хора! 500 кредита! Плюс 1633. Йоу. О, мага, хора! О, мага, много малко. До леченър стара дроп. Но там да не са паднат 500 кредита. Още 500 кредита. Ще ни става много мъничко за кит. Ура, обещавам ви, ще снимам когато взема кит. Обещавам ви, ще снимам когато го взема. Така да бързо взема тези кутийки. Бързо. Че имаме 4 минути. Това е една игра. Вънка някой си прави партия. Не знам на него колко му е добре, но... Добре. Той биш. О, не. Стърнова. О, не, хора, не. Кукнат съм. Това положение. Не. Ама също те не съм кукната. Трябва да се престижа. О, то с 200 купи сби. Хора, пишете долу коментар кой да следващия герой на престиж. Моля ви. Напишете го. Ой, ей, биби! Да. Би се занимай. Ой, ей! Ой, добре. Късметлишко оцеляване. О, не! О, не, хора, не. Помощ, кукнат съм, хора. Аз съм кукнат. Моля ви, помогнете. О, не! Така. О, не. Пчеличката! О, не, лошата пчеличка. Yes, добре, ще съм момент. Бързо, хора, това ще е последна игра. Бързо. О, тук. Не, тук. Yes, хора! Yes! 1500 енергии. Така. Добре, супер. Не, една минута, няма успеем, хора. Добре. 668. Хора, чакайте малко. Тати? Моля, като сме свършили, това да ми пуснеш още 15 минути задължително ми трябва. Моля. Добре. О, не! Спряме се. Хора, чакайте.
И са 2 минутки. Добре. Хора такова. Сега продължаваме. Но никой да не ни е убил. Дано. Така. О, иде. Добре. Револднат съм. Ама съм жив, нали? Ще ми го кажете. О, не. Добре, скарал му. Пак съм 668. Имаме много малко време. Хора, имаме още 15 минути, както видяхте. Има Старнова, има Тик, има този. Просто всички има. О, добре. Кордилиус трябва да е кукнат. Задължително. Опа, айде, кукнати и двамата. Ще сте. Они точно не са... Що не са запали, бе? Много зле. Хора! О, не! Хора, бързо. Не, трябваше веднага да си опусна супера. Но не ми се заради ясно. Знае, че ще пусне неговия супер. Така. Чупим тази кутийка. Ще им дойде Едгар. Пак същия Кордилиус. Не същия герой. Не същия човек, де. Бога, среди супера, бе, хора. Майко! Ето го и третия! Майко, хора, какво направихме? Отивам веднага в център. Така, бързо. Така. Ето как изстроили Бъс. Че Бъс да умре, а не Едгар. Добре, ударих. Слизаме за вас двамата. Така, тебе ще убием с тези. Тебе ще убием с нормални удари и бивито тия двамата. Това си има стъпки. Нали, стъпките ми показват той къде ходи. Ето, и аз така му го гледам. Не, хора, не. И там стената е щупена. Се мога тук да го стрелям. Айде, бе, хора! Подкрепете ме! Така! Айде! Още една игра. Бързо! Тук има 89. Айде! Ус! Вдигаме шели колкото са може повече. Го вдигаме. Вдигаме шели. Добре, там виждаме един АФК. Бързо. Това ще е най-важният, братле. Хора. Така. Добре, убихме го. Не знам, че той се прави и той някакви предизвикателства, но мен не ме интересува сега. По-важни сте ми вие, хора. Сте ми най-важните хора. Честно. Хора, това заради вас съм толкова добър с Шели. Иначе аз по принцип никога не съм бил толкова добър. Аз с Шели, който ме види, аз умирам от него. Дори да е Тик. Умирам с Шели от Тик, наистина. Преди на започването бях много слаб. Да, то на започването много ясно. То сега... Из. О, не, стойте още малко живи. Някой мани. Настигам те. Хайде, още една победа. Оки 150 кредита. О, не, минута. Да, съм много бърз в тази игра да ми даде плюс купи. Много бързо. Аз съм 700 купи вече с Шели. Така. Тази победа. Това ни трябва много бързо. Тази победа. Това трябва да е най-бързата победа, Евър. Наистина.
Така, добре, убихме го. Така. Стреляме един път там. Така. Така. Пускаме супера. Айде! Добре, ще ти купих това на Махилва. Yes. Аз се викам първо. Какво е това? Добре, дай ще го купа. И гледам. Или е късмет. Ой, не можах да го направя с... Yes! Успях. Омага. Добре, не. Тук що ме свърши. 1000 парички. Добре, ще опитаме да дигнем до 500. Това са точно 10 игри. 10 игри. Ще успеем ли за няколко минути? Ще успеем ли за... Ще успеем ли такова? Ще успеем ли 10 игри за 10 минути? Ще можем. Даже по време на някоя игра ще не се заключи. Може. Аз имам една допълнителна минута. Което е много добре. Добре. Не трябва да съм много бързо. Да, отрови ми кутийката. Кутия са отравя. Малко странно. Как от кутия, като щупиш нещо вътре пада? Аз съм по-бърз от Бул, нали? Или не? Май да. Как са хилна късметлията. Стига бяга. Не, имам дълго. Не мога. Как ги убива на малко. И остава и после бяга. Вижте го. Аре, бе, Бул. Учили ли той страх? Да, защото знаеш какво ще причиня? Братарите там са мани. Не, хора, няма. Много съм стразна така. Просто си им купи. И си им 50 хора. Давайте направо. Хора, смятам следващия герой да е Гриф или Сам. Пишете долу в коментарите Гриф или Сам. Който иска да е, който гласува за Г, за Гриф, да напише долу в коментарите Г, който е за Сам, да напише С долу в коментарите. За Сам съм много добър. Така, за Гриф съм много слаб. Да ви кажа. Баш много слаб не. Може да се каже, че съм окей. Гордо, че съм за плевър. Лудастичка. То си ти много за портал. Нали? Да. Супер. Мати хора, спрете бе! Хора, добре. Добре, така. Аз го ударих, супер. Много добре. Но аз съм без нито един пауър, който не е окей. Така, този умря. О, не. Ние пак не сме соло. Не сме долу. О, не. Добре. Намерих си път. Къмп. Добре. Бягам. Добре. Така. Трябва ми хайпер. Трябва ми супер хайпер. Що бумено? Що с лошо?
Може да разбера, що слуша. Всички в момента са слуша. Нищо, хората игра добре се представих. Така. О, не. Има някой бейсик. Има някой, които хич не са бейсик. Този го видях. Енси. Той даже не успява му цели. Не можа да реагира човек. О, не бо. Герой. Аз съм най-тъпият човек на тази земя. Признайте го. Най-тъпият човек съм на тази земя. Който ми каже, че съм най-умния, много се бърка. Най-глупавият човек съм на тази земя. Благодаря. Чик. Сега ще имам 4. Само ако ми дойдеш, спреш да бягаш, да е. Да, той има минашки. Брат, ти поне ми беше чупил кутийката. Добре, има Едгар. Хайде, как го тролна. Толкова е умен. Ми влиза шифриране през цялото време. Да. Ей, няма ми го вземеш. Ей, не! О! Айде, хора. Още една победа. Да ме се явят. Добре, да си вземем това име. И чао, хора, това беше от днеска от мене. Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се за канала, ако сте нови. И да, чао от мен за днес.